постоянна болка или скованост в рамото, която се усилва при движение. Трудно ви е дори да извършвате обикновени ежедневни дейности, като обличане или стресване. Ето каква може да бъде причината. Една от най-честите причини за подобни оплаквания е периартритът на раменната става. Това представлява възпаление на меките тъкани около ставата, сухожилия, мускули или ставна капсула. Най-често се засягат сухожилията на ротаторния маншон, участващи в стабилизацията и движенията на рамото. Една от основните причини за развитие на периартрит е повтарящи се еднотипни движения на ръката при работа над нивото на рамото. Например, боядисване, строителство или фризьорство. Спортове с чести повтарящи се движения. Тенис, плуване и фитнес. Продължително неправилно натоварване на раменния пояс. Основните симптоми включват болка, която се засилва при движение на ръката, ограничен обем на движение в раменната става, чувство за слабост или скованост на рамото, болка след 90 градуса на раменната става. Периартритът се лекува успешно чрез кинезитерапия и рехабилитация, които имат за цел да възстановят подвижността и силата на раменната става, да намалят болката и възпалението, укрепват и стабилизират мускулите, за да се предотвратят бъдещи травми. Ако усещате болка или ограничение в раменната става, не отлагайте. Навременното диагностициране и ранното започване на кинезитерапевтична терапия ще предотврати заболяването да се превърне в хронично. Център Кинези Лайф, град Стара Загора, ще получите професионална оценка и индивидуална терапевтична програма, съобразена с вашето състояние.